И здравейте, приятели! Днеска в днешното видео ще играем Scary Mode. Това е една игра в Roblox. Предложи ми го един мой приятел, който каза, че е била много интересна. И аз реших да го пробвам. Така, търсим за един човек. Да започнем, преди да почнем, искам да се абонирате за този канал и да лайкате видеото. И да ударите камбанката. Така, влизаме. Тук е някакви дарачета. Клайм, аха. Ясно. Така, зарежда. Къде трябва да ходим? Натам? А не, натам. Това не е Junior джинцата. Ясно. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1. Turn on the grill. Customers just love their shawarma. Great. Now open the window. Let everyone... Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio. Значи, ако има аномалия при някакъв човек, трябва да спуснем Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way. Добре, почваме. Така. Трябва да нарежаме соли. Нарязваме смесъл сега. Давай, това месо много бавно се режи, бе. Добре. Че първо да видим дали имаш аномалии. Добре, нямаш. Кой това? Някакъв дневник. Така. Така, чеснов сос. Кашкавал ли е това? Не знам какво. Така. Между другото, тази игра за сега е интересна. Ти плати ли се, бе? Добре, плати си. Доповедай. Ко? Чай да уличам малко. Така. Някой друг ще идва ли? Тук е някой. Оп. Някой човек дойде. Аномалии. Има ли? Добре, няма. Sup, one shawarma and a Какво искаш, soda. печага? Sure, that will be 200. Make it quick. I don't have all day. Окей, той си плати. Добро, момче. Тук правя най-хубавите джинери, да знаеш, бата. Да, добре. Така, уваме ти го. This is taking too long. Good, keep it up. Can I have my money back, Slowpoke? No, sorry. We don't do refunds around here. What kind of Искаш да ти policy върна is парите that? ли? You'll regret this. Ти добре ли си? Чу са нещо.
Сигурен съм, че се чу нещо. Така. One shawarma. Haven't you Чакай, eaten чакай, since чакай, lunch? чакай. Alright, that will be Моля. 150. Seriously, you just closed it Marisa. in my face. I've been starving all day. Махна се, добре. Чай отделим нещо. Добре. One shawarma and soda. Sure. Please make it fast. То защо е с I скървени found a очила, strange човек? place behind the bus stop. What kind of place? It is on the concrete wall. И ти ли ги нарече I marked като... it with blue tape so I would not lose the spot. The inuit feels strange. Like standing close to an old TV right after it turns off. Why are you telling me this? I want to show it to someone. Okay, that will be 200. Майко, какво беше това? Твой човек побиха ме тръпки. Вой. Затваряй, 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 затваряй. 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 Какво беше това нещо там, бе? Wait, do not close it. Какво е това? I found a strange place behind the bus stop. Yellow rooms, wet carpet, Майко. lights that never stop buzzing. I marked the entrance with blue tape. Please. А! Кой е това, бе? Не, аз вече искам да стръгвам, аз не искам да работя така. Може да пустите моля, бе! Oh, shawarma now. And soda too. Don't screw it up. Anything else? No, Здрасти, that's чага. enough. Окей. Make it fast. I'm starving here. The soda is 50, total 200. Бе, ние вземаме 200 лева за лаваш ли, бе? Значи ние ставаме, значи... Богати сме! Само да не ми изкочи пак нещо, че ще свърля мишката, загледам се. Майко мила. Какво ми стана контра, бе? Хора, тук съм. Откачим са буксата на слушалките. Така, сложихме ти всичко, нали? Така. Искаш нещо и от тук ли? Пепси. Here you go. Добре. Finally. Fun and start Така, брат, това е, нали? Хареса ти, нали? At least you Браво didn't е, mess it моето up. момче! Браво е! Браво е! А ти ще се спреш ли да излизаш, а? Така. О! Добре, за сега няма аномалии. Rule 5. If a thick fog appears, do not go outside under any circumstances. One shawarma, And please, lastly, yeah, make serve it a quick. customer if you are certain they are human. Everything feels Welcome. slow today. Congratulations.
like my brain is floating. Just give me На the този нещо warm му one. мисля про. На този нещо му има. Няма нищо, окей. Какво искаш? Лабаш. Нека ти направим лабаш. Майко, брат, стига, бе, побиха ма тръпкия човек. Иди така, бе, изкарах се ангелите. Къде е? Къде че е то? Вой. Hi, I just finished my shift at the gas station. Чай, да знаеш номера ги знам. One shawarma extra sauce, please. Do not mind my Какво bags. беше това, бе? They get like this when I am tired. Майко! Не, брат! Вой! Чай малко. Запина, брат. Много се стреснах. Та игра е ненормална. Човек, който го играе за първи път, нещо колко е гадно. Та игра със сигурност не е за деца под 12 години, брат. Here you go. Ко? Thank you for not staring. Вой. Two people Брат! make people act strange. Да няма здесь. Така, давай. Така. Нарязал го. Ще има нещо зад мен, да знам. One shawarma. Haven't eaten since lunch. Alright, that will be 150. Така. Добре, така. Така. Брат, сега пак нещо ще излезем, нали? Искаш да знам късмет. Късмета. Here you go. Нали, Finally, допри smells малко ти беше тук, amazing. Така. Брат, това много му плаши. Не бива някой. Така. Какво? Аре, брат, търси само... през пешеходната пътека трябва да минеш. One shawarma. Охо, то отцапан. Don't grill it. I like it soft. Alright, that will be 150. Как няма нищо, бе, брат. Какво? Ще ми изкочи някой. Seriously, you just closed it in my face. I've been starving all day. Сега ще има някой. Какво? Не, брат, стига, бе. Защо се появяваш? Ой. Hi, can I get one shawarma? Sure, would you like something to drink? Yeah, soda, please. Добре. That will be 200. 200, моля. Плащай, брат. Така.
Така. Така. Аз съм най-добре дюженица, ей. Какво стана? Право ми къртим. Направо карти. Аха, кой иска? Добре. Така, количка. Here is your shawarma and Заповядай. soda. Thanks, I appreciate it. Така. Нека сега да имаме... Не! Не! Стига, бе! То се изправи, стига! Could I get a shawarma with extra sauce, please? I've been walking around all Майко! 50. Майко! Smells really good. Extra Boy. sauce. Walking around. Shawarma. Not gonna lie. Stay hungry. Good night, please. All day. То ми изкара къла! Really chill. Thank Може ли you. да почим? Looks amazing. Аз One нямам shawarma. толкова. Good night. Майко, как си изкарах къла! Shawarma. Това наистина е hungry. много Looks страшна amazing. игра. Препоръчвам го, ама не за по-малки от 15 или Starving. 14 Thank ще you. да кажа. Starving. Значи да, това е добра игричка. Not gonna lie. И да, Please. ако лайкнете това видео, ако ви е харесал, Come back. ако ви е харесала играта, и се абонирайте за акаунта. И да, Looks amazing. Stay hungry. смятам да е за това за днеска. И да, Thank you. ай, до утре. Not gonna lie. One Ciao. shawarma.